Сатнет обърна поглед към животновъдството, като предложи ефикасни решения както за малките, така и за големите стопанства. Компанията не изневери на себе си и на добрите си практики, като за поредна година зарадва своите настоящи и бъдещи клиенти с чисто нови предложения на Bata Agro 2017. Тази година акцентираме на тракторите, на моделите, които са подходящи за животновъдни ферми и съответно сме ги показали в комплект с челен товарач и също трактора без инвентар и трактора с челен товарач. Това са моделите основно без кабини за по-малките животновъдни ферми, за работа вътре в фермите, 38 и 60 конски сили. Също така и трактори с кабини, по-компактни и съответно маневрени, за да могат да работят успешно с товарач и да изпълняват задачите в животновъдните ферми. По време на изложението посетителите имаха възможност да видят дебютните предложения на корейската компания EOS, които бяха представени за първи път у нас директно след премиерата им на SIMA 2017 в Париж през февруари. So we are very glad to be here in the Bata Fair 2017 together with the Satnet. Много се радвам, че за поредна година посещаваме изложението Bata Agro. Виждам, че форумът се разширява по отношение на разнообразието. Докато през миналата година фокусът беше основно върху земеделската техника, тази година се обръща сериозно внимание и на животновъдството, като и ние сме се постарали да представим модели, които са реални решения. Имам удоволствието да представя нашите нови модели трактори. На изложението може да видите моделите от серията MT5 и XP. Моделът MT5 с 73 конски сили заменя мощния мултифункционален трактор. EOS MT5 е сертифициран по стандарта Tier 4 Final. Моделът е с 73 конски сили и тежи 3 тона. Повдигателната му сила също е 3 тона, което е перфектен баланс, търсен от повечето земеделски производители. Трактор е произведен, е разработен специално за нашия пазар и по принцип за източноевропейския пазар, тъй като тук земеделците, културата на земеделието е малко по-различна от на западните страни и земеделците търсят трактор с по-голямо сцепление, по-голямо шаси, като в същото време трябва да бъде с икономичен двигател. И затова съчетахме две серии. По-малката U серия, от която използваме двигателя икономичния Mitsubishi 4-цилиндров, като използваме в трактора също шасито на плюс серията и всичко това събрано и усъвършенствано ни дава този нов трактор, който е MT5. Първите бройки ще бъдат налични в началото на месец септември, като тогава клиентите на Satnet ще могат да разчитат да закупят модела, тъй като за момента може да се види единствено прототипа. Другият атрактивен дебют е на EOS XP100, който е наследник на плюс серията, като разликата е в множеството подобрения – дизайн, комфорт, също така и в техническите параметри, които са усъвършенствани. Тракторите се предлагат в диапазона от 70 до 100 конски сили, екипирани с Common Rail двигател, отговарящ на Tier 4. Вярвам, че нашите модели са подходящи за българските полета, защото те са мултифункционални. Освен това, предлагат перфектния баланс в съотношение на цена, качество, спецификации и набор от функции. Освен качествена техника, Satnet предлага и отлична техническа поддръжка на цялото портфолио с машини, които предлага. От тази година въведохме и специална система за поръчки на резервни части, която се поддържа от всякакъв вид устройства и намалява времето за доставка. Това е важно за фермерите, за да може бързо да отстраняват повреди и съответно да продължават своята работа в активния сезон. Вярвам, че нашата система е по-добра от тази на конкурентите, така че може да се доверите на нашите трактори. Кю Хуанг сподели каква е формулата за успешното партньорство. С Satnet работим от дълги години, а нашите отношения са по-добри от всякога. Формулата за едно добро партньорство е в постоянството и общите възгледи. За EOS, както и за Satnet, най-важни са клиентите.
Повече информация за тракторите LS и решенията за животновъди може да получите на телефон 0888 44 44 99 или в интернет на адрес lstractor.bg.